Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, в това видео ще направим раздаване. От доста време не съм правил такова нещо и решихме с брат ми да направим раздаване. Знаете, преди няколко дни направих ревю на две RC колички, понеже реших едната да му я дам, едната да е негова, едната моя, но понеже времето е твърде лошо навън, няма как да направим това състезание. И не мисля, че състезанието ще бъде кой знае колко впечатляващо, понеже имаме само една екшън камера и няма да стане кой знае колко яко. Затова решихме едната количка да я раздадем, така че един от вас да може да се зарадва на нея, а пък с другата RC количка ще си правя видеята и с екшън камерата, така че няма да ви оставя без клипове спокойно. Ще раздам тази зелената RC количка и раздаването го правим заедно с брат ми, понеже едната е негова, едната е моя и така решихме да раздадем просто която се падне и падна се зелената. Често казано не сме определили коя на кое, но това няма значение. Ето я количката, тя си е в кутията, всичко е подредено, единствено опаковките ги няма. Но това няма никакво значение, плюс че аз съм я карал, може да лепне и един автограф на количката, ако победителят желае. Сега да ви обясня как трябва да се запишете. Понеже все още не съм направил поста, раздаването ще бъде изцяло в Instagram. Така че ще има един линк долу в описанието към един сайт, където ще трябва да се запишете. Ще има три начина за записване, което значи, че имате право на три записвания и по този начин ще имате по-голям шанс да спечелите. Естествено, на последното раздаване имаше около 10 000 записани и шансът на всеки е изключително малък, така че пожелавам късмет на абсолютно всички. Първият начин за записване ще бъде лайк на снимката, която ще бъде качена в Instagram. Другият начин за записване е да ме последвате в Instagram, ако вече не сте ме. Ако сте ме, не го правете, то ще ви го отчете като запис. И другото е последване на брат ми в Instagram, защото просто така решихме да има три записвания, нека са три за щастие. И реших да добавя и неговия профил, понеже количките, както казах, ги разделихме. И затова мисля, че така е най-справедливо да има нещо и за него от моя страна. Победителят от раздаването ще бъде изтеглен автоматично от самата програма, на която го правя в другия петък в 12:00, което значи петък срещу събота. Ще бъде изтеглен автоматично победителят и аз може просто да направя стори в Instagram или да го обявя в Facebook страницата или и така в клипа да го спомена кой е победителят. Той ще получи имейл, аз съответно ще се свържа с него, ако не ми отговори в рамките на 48 часа ще цъкна да се изтегли нов победител. Така или иначе тази количка ще бъде раздадена и някой от вас ще я спечели. Естествено, после, за да докажем, че съм я раздал, ще поискам и снимка на човека с количката, за да видите, че всичко си е legit, че после да не обвинявате това е нагласено, защото винаги има хейтери, които няма да бъдат доволни. Но няма значение, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да сте доволни всички. Късмет, пък да видим кой ще излезе победител. Благодаря, че гледахте и до утре.